Здравейте хора, не сме снимали от няколко месеца, може би 2-3 месеца да съм снимал последното видео. Днес сме на дерето, от тук където снимате. И сега Данчо ще спуска едно такова остричко, дето е така, обаче той спуска едно като вираще, е така да минава от тук. И да. Снимаш. Не, ти пак. Карай. Да. Копреже. И така хора, качваме се към писта Козе. Ще ги снимам тях, защото ме нещо пред последния път си ударих кръка. И какво се намерил? Ужас. И да, сега ще се видим. Хора, тук сме на един скок, дето Стефчо и Илян Грудев ще ги тагна го направиха. И това скок сега ще се отдалечи малко. Ето те тук. Сега е този Данчо, ще го тагна, ще го скача и трябва да прелетиш от тук и да стигнеш по пивката. Така хора, искам да чуете главината на камиона. Давай. И така хора, Данчо ще прави меню. Идвам, давай. Така хора, включвам се на следващия ден, понеже вчера се прибрах рано, защото все пак днес сме на училище. Тък му се прибрах от училище и не знам дали после ще хода да карам, защото нещо не се чувствам много добре, но ако излизам да карам, ще се включа и най-вероятно ще хода на Апостолове да карам. Сигурно сам, защото те другите едва ли ще излизат, затова ако излизам ще се включа. A few moments later. Хора, сега сме тук на Петър и Петър и Петър ще скача дропа, където е 1,60 м. Давай, Петре! Оп. Малко тук подлъзна. Ой, ще се забия в стената. Това беше с писта стълби. Тая Яни. Ще спускаме и тази стълба, той ще ходи към центъра на Карлово. И сега започваме. Сега отиваме към центъра.
Чакай, Роберт. Чакай, моля се. Апиката ми звънеше. Само да видя кой. Ди, коньо! О, Ники. Искам му такова музика. Може, защото аз тук псувам. И така, хора, ще правим на един приятел Стефчо байк чек на неговото ново горе. Започвай. Джем горе 2014 година, предна вилка RockShox Boxer Oral Cup, бар на Rental, оттегач на срам, курбели на срам, команда на срам, спирачки на срам пак и предна и задна, гуми на Specialized. И това е като цяло. Да ви изчакаме ли долу? Да ви изчакаме ли долу? Оп! Тъкмо се прибрах от цял ден каране и това ще е за днешното видео. Благодаря, че гледахте и се абонирате за моят канал и коментирайте, нали ви е харесал клипа.